Здравейте, предавам този касетен дек на Benkit Olufsen Belcord 5000, който работи. Има забележки отгоре по външния вид, само отгоре. И лицето безупречно. Предполагам, разбира се, че не е лошо да се сменят ремъците, защото никога не са сменени. От Швейцария в този вид е дошъл при мен. Записва, възпроизвежда, превърта. Даже има търсене като CD плеер. Ето, превърта. Напред, назад. Всичко. Няма абсолютно никакви липси или някакви модификации. Както е дошъл от Швейцария, в този вид го продавам. Ето, показвам нещо, ако има поддържа дистанционно през ресивери. Там усилватели на Benkit Olufsen. Имайте в предвид, че не съм го почиствал. Доста от това, което виждате по капака, просто е прах и мръсоти. Нали? Не е почистван. Няма да изглежда по този начин, ако се постара да го почистя, но просто касетни декове нямам, не ползвам и не ми представлява някакъв интерес. Още повече, че хората, които ползват и купуват касетни декове, искат да си е в абсолютно автентичен вид. И за това не пипам абсолютно нищо. Ето, затваря се. Трябва според мен да се сменят някакви ремъци, защото трябва да се помогне на вратичката. Има HX Pro долби. Значи абсолютно всичко работи, просто вратичката малко по-трудно. Виждате. Само трябва да се сменят ремъците, което е за мен си абсолютно консуматив, не е дефект, просто дошло е времето. Но го давам така както е. Нищо няма вмешателства. Всички кабели отзад и така нататък.